1 януари, улиците са празни. Чертал съм някакъв маршрут. Асфалтец основно. Маршрута върти от Сливница към Брезник. Преди Брезник се завива надясно, покрай някакви китни сълца. Прехвърля се отново по планина до височината от сам и се връща обратно към Малдомировци и Сливница. 53 км, около 1000 над морска височина. Стабилно каране, открито, преобладаващо асфалт, без коли, без натоварване. Подходящо е така зимата, късна есен, ранна пролет, когато има слънчице. Но в момента е 6 градуса, 10 часа, слънчице. Ще си хода с ендурото, да ми е меко на дупето, просто малко по-бавно ще минеме трасето. Аз си харесах парчинче зад хотела в центъра на Сливница. И тръгваме посока Брезник. Зад нас се забелязва Чепан планина. И цел долу. И продължаваме леко нагоре. Посока първото село. За много години. Добре дошли в село Горголят. Центъра на селото. Виждам чешма. Работи. Село Горголят се намира един интересен обект, Пантеон, майка България. Малко след центъра се отклоняваме, безоразгледаме, ето го горе. Пантеон на загиналите български войни в Сръбско-българската война през 1885 година, построен признателния български народ. Обръщаме се на пътя и продължаваме да катериме височината. Пътя не е точно асфалт. Навлизаме в село Ракита. В този западния край по дърветата има тази жълта плесен ли са, гъбички ли са, болест ли е някаква. Много специфично. Виждал съм го в Драгоман, Трън. Любопитно ми е защо се намира само в тази част на страната, съм го забелязал. Ние продължаваме да катерим отново. Километра и половина, 537 градуса. В далечината се забелязва Рила. Отбиваме от главния път от дясно и завиваме на дясно от главния път. Надолу пътя продължава до Брезник. По принцип може да се слезе и до самия Брезник, нещо ако трябва да се купи вода. И оттам има път, който може да ни върне обратно на трасето. И тук се отбиваме на дясно.
Много приятни билички. Държам го. Шелце Махала. Ние започваме след Баярче, номер 3. Дясно, мисля, че е Вискяр планина. Много обичам така нещо на късното. Слънчевко, топличко. Разглеждаш нови неща. Вилички, дворчета, пейзажчета. На изтока е Рила се вижда. Долу трябва да е Брезник. И оттам има също път, в който сега ще се включим надясно. Поемаме на запад. Слънчице. Село Красава. Зърнатици. Тук трябва да се отделиме. Наляво е село Забава. Ярославци. Ние заливаме надясно към Брусници. Започва Баяр номер 4. Кръстовище, забиваме надясно. Йоп, злата резко свърши, бата. Кустава, бе, Кирле, бе. Интересна логика на строящите асфалта едно време. Били се асфалт до селото, а в селото асфалт нема. Какво съм чертал? Къде съм го начертал? Трябва да минем на отсреща. Като планирах маршрута, гледах всичко да е асфалт и некъде ми е тръпнала ръката и тая гадина ме е прекарала без да се усетим. Ама пък и готим. По принцип вчера валя дъжд, но тук гледаме чекалището, така че нищо, че е черно, няма да има драма. Там се забелязва дълбочината, кулата над Калотина. Ето там. Много ми прилича на Мургас. Хребеди тук на Чепан планина. Много ми се ще да направя една врътка там. Излизаме на асфалт! Излизаме на асфалт! Село Бърложница.
Ръци. И Валдомир Остинов Вила алея. Ей, тук долу в десно съм се напивал поне три пъти. Къде изчезна велоалеята? Преасфалтират ми велоалеята. Такава хубава велоалея. А? Велоалеята. Европейски граждани. Так. И пристигаме в центъра на Сливница. На лятото тук има хубави фонтани. Нещо да апнем, бе мамо деба. Ще гътнем. Ей, много обичам така. Къде е та отбивка? Къде е това? Видянко! Ууу, че приятно. Тук какво правим? Ускорител за елементарни частици! 58, 59, 60, 61! Ние натракали сме. Коньове! Къде по-дяволите сме? Село, Бъркеница, Бърложница, Бърложница, Бърложница. Здравей, здравей, Софийска асамблея, здравей, здравей, знамена Миро!